Трябва да... Аки, гай, той! За тебе! Хайде да си гледаш. Да, ти за рождения ден. Има подарък за Ати. Какво има вътре, маме? Не разбираш ли, маме, какво е това? Ати да си... Ето си не знаеш ли, маменко? Ати да си меси глина. И ще станат такива човеченца. Ще направим формички. Да, маме, после ще отворим и ще направим. Ще направим, маме, за Ати подарък и това. И тук ще отворим, маме, после. Маме, друго искаш, ама не може да го маме. Сега, маме, сега първо свещичките, после ще месим. Ще месим после, маме. Айде първо огънче. Кажи, какво ще имаш? Сега, хепи бъргър ли? Да. Чакай да пуснем песничка на Ати, маме. Чакай първо да пуснем песничка, пеленци. Тати ще запали, защото ти без това много пъти. Да. След малко. Мама, Нека да посвирят малко и ще пеем. Да. Ати. Да, точно така. Още малко. Добре, маме, чакай да видим тази песничка, ще намерим ли или? Happy birthday. Те са много песни. To you. Happy birthday. Има всякакви варианти. Трябва да пишеш оригинално, след това да видим. Ами не, друг пак. Няма. Хайде, пей! Happy birthday! Маги, мами, няма Ати има рожден ден, мами. Ати има рожден ден, мами. Ало! Добро утро. Хайде да чуем Ати. Тота ли има, мами? И огън има, мами, същички. Огън ли, мами, има? Приближих кадъра, чакай да го върна, че го бях приближила. Че ми харесваше близък. Имах шапка, Ати. И Татя има шапка. Чакай, мами, тя да ти каже, не дай, мами. На мама, затвори ли ти или. Тя ще звъдне пак, чао. Мама има шапка. С Мики Маус. Всичките. Happy birthday to you. Happy birthday. Тя ми затвори, майко, извинявай. Happy birthday. Че торта има, че шапка има, всичко обичката такава различна шапка. Че стати е седнал и тортата чака, че други ще изтича. Хайде, тя пееше. Хайде, пей сега, Лиличка. Чакай. Айде пак мама ще пусне. Не можем да намерим дълга песичка. Но закъсняхме. Happy birthday. Хайде, мама, ти на баба. Ати. Тя ще е съненка. После пак ще пее, майка. Ати. Тя пък малко изпя. Айде, мама, Ати да духа свещичките. Браво! Ати да духа свещичките. Айде, мама. Силно, Лиличка. Хайде. Не ти чува, чакай. На колко си годинки, маме? 2. Браво! Хайде пак, Лиличко, те изгоряха бързо. Браво! Как си папа торта, Лиличко? Добре, Лиличко. Защото закъснях аз тук през нощта и търсих подарък. Тук цялата стая се роби. Защо падна, Миличко? Искаш ли да го сложим? И закъснях и столата и всичко, защото вчера бяхме навънка и с украсата днеска сега украсява Ати. Добре. Ати украсява. Да видим дали ще й хареса.
Много е сладко. Кафенчето. Си папата, мами. Чакай да спрем видеото,